Gaucho, idite naredi най там, bе. Не, чакай бе. Аз къде са, къде са? Ами ги отида там. Колеги, сте пребрали? Сте събрали да ловуваме на лов за срацак. Да, Винету! Ай, Винету! Милене, викай, Милене. Викай. Браво, Винету! Gaucho, гръмни един път да възлад. Браво, Винету! Браво! Ай! Браво, Винету! Ай! Може спален на глота му мрази глота. Умрали? Най-бързо да го изтегнем! Най-бързо да го изтегнем! Коя соршивите? Ръбай плеската, това цяла рогач, бе. Дай да правим до сега. Ай! Без мъжките деля. Бъде бредори газът, бе. Така. Беше горските. Да. Да направим пайвето. Да, и правим и... Валяту. Още не това, бе. Още не обрамка. Още не О, голям е! Това ми избегва злата, бе!